Здравейте хора! Сега ще ви покажа едни картини, които днес нарисувах, но едната всъщност е днес, другите мисля, че две са от вчера. Опа! Да, от вчера са. Ето е едната. Малко клана на криво, но няма значение. Ето го Пикачу, Коледен с шапка. Тук малко топченицата го направих малко, ама нищо. Тук пак е до Коледа с... нали, където лисняк. Ето медена сладка. Тук съм написала коледна сладка за Коледа. Ето я. Ето е охрата, която ви бях показала. Ето и дядо Коледа, ето изненен човек, ето е новогодишната и ето и пак коледната. Това са всичките картини. И дано скоро да завали сняг, защото ето навън какво е времето. Сега само изгаса лампата тази, защото тази много пречи. Ето и нам да излезе да изгаса и другата. Т.е. тази. Чай, ще стане малко тъмно. Ето. Да, малко тъмно, защото нали навън времето е малко такова. Но иначе. Ето. Сега ще отида в другата стая. И там. Също ще видите. Тук е леко тъмничко, но ето и тук по същия начин. Само, че може би тук малко по-сето или еднакво, не знам, чакайте. Ето. Това е. И сега ще ви казвам чао, защото 4 нещо, може би вече 40, не знам. Но ще ви кажа скоро и може би след като се приберем от мен. Чао!